Петър Хаджи Берович. Той е известен като доктор Петър Берон и е български лекар, деец, дарител, педагог, философ и автор на Рибния буквар. Рибният буквар е първия по рода си учебник в България и включва уроци по граматика, математика, природознание и нравствени поучения. Той играе ключова роля в образованието на поколения българи. Петър Берон завършва медицинско образование в Германия и защитава докторска дисертация. Освен като лекар, той се занимава с научни изследвания и публикува множество научни трудове в областта на астрономията, физиката, географията и химията. Той финансира построяването на училища и дарява средства за различни културни инициативи в страната. Българската мъжка гимназия в Одрин е построена благодарение на него, като тя е била част от неговото завещание. Делото на Берон има редица заслуги за оформянето на родния ни език. Името му носят множество училища, а негов холограмен портрет е изобразен върху банкнотата от 10 лева.